Мегарод и вместо клип ще играем една Airplane, една игра от Quantum Design Group. Играта е доста хубава, защото е доста реалистично. Сега ще играем да боятането с този самолет. Отключил съм абсолютно всички самолети, освен тия дет не се плащат, само тия дет се печелят с виртуални пари. Изключим, иначе тия с истински не съм ги. А и те не са толкова всякъде. Сега ще играем на залез. Театрите от началото. Тук пак театрите. Тук отново театрите. И тук са хеликоптерите. Хеликоптерите са страшно бавни. Няма да играем с тях, защото са страшно бавни. Ще играем с някой друг самолет, примерно с този. В другите епизоди ще играем с другите по-екстремните. Разстоянието е идеално. Вижте колко е реалистично. Не, по-реалистична игра от Айва. Не.
Да не успея, да не успея, да не успея, да не успея. Да съм. Тук тая. Тук, сега където не отива тази точка, тази точка се виждате. Ето тук, тук ми е радарът, нали? Тук, ако видите тази червена стрелчичка, там трябва да касне. Тук, това ми е за скорост, това ми е за височината, това е за ертида. Добре. Остана, сега аз не мога. Май квитнах. Да, квитнах без да искам. Аре пак ще играя. Съжалявам за това. Това ще е последна игра, вече, наистина. Последна. Така хора, успяхме. Така, ако видеото ви е харесало, дайте палче нагоре, абонирайте се, споделете видеото, също така долу коментирайте клипове да снимам и да. Хей хора, до скоро!